Данаил, Неврокопският митрополит. Повода е празника. Днес е деня на Свети Климент Охридски. Дядо Натанаил идва от службата в Богословския факултет, който носи... Как мина? Имаше ли хора? Слава Богу. Слава Богу. Добре ми е празника. За него високо преосвещенство Светоръченски митрополит Неофит с храмово посвещенство, което са към параклиса, ефимерия и други гости. Беше в началото ректора на Софийския университет професор Волчев, преподавателите на Богословския факултет, студентите и много гости. Поговорим за посланието, което сега може да бъде разчитано от Свети Климент Охридски. Аз намерих, че той е прогонен от Моравия от немски духовници. Сега вчера Бундесрата, горната камара на парламента, ден преди точно неговия празник, официално се съгласиха с това България да се върне в Европа. Това има някакъв смисъл. Когато се ставят грешките, е радостно. Макар че и колко? 11 века. 11 века, но Божията благодат за нея няма време, както и Исус Христос. Свят апостол Павел казва, на същия вчера, днес и веки. Истината винаги съществува. А притеснявате ли се лидерите на православието в България, че всъщност страната ни влиза в една все пак повече католическа Европа? Наистина, там е Гърция сега и Румъния, но нашата вяра ще бъде в малцинство, като езика ни. Исус Христос казва, не бой се малко стадо. Той не ни притеснява нещо друго. Че ние отлагаме подготовката, за да бъдем такива, каквито са научили нашите първоучители, свети братя Кирил и Методий и Свети Климент Охридски. Какво разбирате под подготовка? Подготовка да живеем с вярата си и да бъде пълността. Това са научили. Да вярваме в Бога, да бъдем добродетелни. Обаче наши слушатели залисани в толкова неща през една активна седмица, как се готвиш за това? Като четем Словото Божие, като отидем в храма, който се интересуваме кои сме, защо сме тук на земята, каква не е мисията тук, какво ще остане след себе си. Духовното. Материалното е преходно, а духовното е непреходно. Вие всъщност и много пътувате и сте добре прияти на Запад, като че ли тамошните храмове са по-пълни от нашите. И не навсякъде. По-искрени хора. Не навсякъде са пълни от храмовете. Защото материализмът е навсякъде. А онези, които търсят духовното, понякога са усмивани, понякога са потиравани, но в край на краищата всеки иска добродетелния човек. Никой не иска престъпника. И скоро бях в Братислава на една среща, която се организира всяка година от Триградската патриаршия и Европейската народна партия. Аз бях много... Политическо събиране ви канете. Европейската народна партия. Да ви кажа, всяка година се осъществява. Вече 10 години се празнуваха тази година. Вие сте българския митрополит, който канят там. И други са отивали наши митрополити. Но 3-4 години постоянно така се случиха нещата, че да отида аз. И тази година, когато ме поканиха, също съвсем така набързо се подготвих на благословението на Него Святейшество и заминах. Знаете ли какво очакват от нас, европейците? Какво? Да им дадем дух. Това очакват. И се радват, че още 2 православни страни ще имат членки на този Европейски съюз. Наред с Гърция и Кипър, България и Румъния. Обаче аз се замислям дали ние сме готови. Затова казах в началото да се подготвим. Да, като говорим за духа, доколко са искрени в това? Сега тая битка, където въдат нас за буквата, тая буква всъщност В в еврото, която точно Свети Климент е измислил. Нали? Той е написал кирилицата.
глаголицата е написана от учителите му Кирил и Методий. Та, искрени ли са европейците това за духа, като се заяждат това за една буква? Искат на ХТУ да викаме сега. Ние можем самостоятелно да отстояваме това, което си е наше. И след като в Европейския съюз, в многообразието се подчертава и красотата, не бива никой да принуждава да върши нищо на сила. И това зависи вече от нас как да го отстояваме. Защото ако ние се считаме за втора категория съдните, вие ще наземате за трета категория тогава. Народ. Но когато ние сме дали през 9 век, 10 за всички славяни книга да четат, на този език, който е даден тогава на славяните, влиза в Европейския съюз от 1 януари 2007 година, ако не ни говори и не ни предизвика да се изучим историята и да знаем кои сме, няма да не виновен тогава Европейския съюз, иска да не смени една или две букви или цялата азбука. Друг интересен въпрос е, той е малко политически, ама има голям духовен смисъл за спора за мястото на Русия и зависимостта от нея. Последните месеци, а и цяла Европа води този разговор сега колко зависи от Русия за енергетиката. Българите казват как да станем по-независими. От друга страна, те са най-голямата православна страна. Пишат тия букви, които Свети Климент е написал. Аз не съм политик. Сложен избор пред България. Но ние винаги трябва да говорим за един избор, който е истинският, да сме при Бога. Когато сме при Бога, когато сме при Исуса Христа, няма от какво да се страхуваме. Той дойде да победи и да спаси човечеството. Той казва, дойде да премине всички трудни и обременени, аз ще ги успокоя. Материалните блага днес днем утре ги няма. Колкото да са необходими електричеството, петрола в днешно време, ако спрат да съществуват, човека пак ще съществува. Електричеството го изнамери човека. Петрола го изкопа или се научи как да го ползва също той. Като казвате, че европейците чакат дух от България и че вие се притеснявате, може ли да го занесем? Да. Да поговорим за Българската православна църква. Тя май отсъства от големите дебати, даже дебата за духа. Изчезна в последните години, след още от комунизма се носи времето, но и след това разкола. Какво е вашето обяснение? Че сега се опитахте за първи път от години, се обадихте и включихте в един дебат за престъпленията на децата, но гласа беше тих. Не мога да съглася за това. Защо? Защото църквата, ако се погледнат протоколите на Светия Синод, ще се види колко много е настоявала и за вероучението, за възпитанието на децата. Още непосредствено след промяната на 11 ноември, 10 ноември, поставите, 1989 година. Декември месец имаше 28 искания на Светия Синод към Народното събрание. Църквата започна тогава, 1991 година, нескромно, започнахме да преподаваме вероучение в Софийския метрополия в салона. Обичално бяха малко деца. Стигнахме до 200 деца. И 1992 година май беше стана разкола. И децата се разпръснаха. Защото като започнаха с превземанията, кой ще носи отговорността за стреса в тези деца. Как сега да ги съберете пак? Сега ние се опитваме на много места в епархиите да имаме и неделните училища. Имаме неделно училище на няколко места.
и в Гоце Делчев, митрополитския център, и в Благоевград имаме, и в Петрич, по селата около Сандански. Сандански имаме наше здание, построихме го в двора на църквата, с няколко паралелки, вече съм обитател там. На доста места се опитваме. В Банско имаме, вече в Разлог се подготвят нещата, в Екоруда има, в Елешница. На много места имаме, не както бих желал да бъдат, разбира се, и какво да е нивото. Но кадрите разрешават въпроса. Когато кадрите са малко, не може да очакваме. А това е проблем. Това е проблем. А защо няма? Кадри. Дума за свещеници. Кадрите на свещениците, тези, които се подготвят, също, нали, болно ми, когато говоря за разкола, че стана, но само ще отворя на скоба, че на мен лично ми е мъжко, да съм уверен, че на всички архиереи на Божия православна църква и духовници, че това пропуснато време от 17 години трудно ще се запълни. Защото ние тогава въобще се водим вероучение. Да може децата да се запознаят с истините на вярата, да се подготвят и кадрите. Тези 17 години ние можем, щеше да подготвяме вече, имаме от тогава, да кажем, че започнем от преди 17 години, 5 години един курс на обучение, значи имаме 12 випуска пропуснати, които да се подготвят да работят с децата и с по-възрастните даже. Имате ли млади хора сега? Има. Които да виждате надежда след години? Не виждате ли от някои от младите, сега бъдеш след много години патриарх? През... Даже не следваш патриарх. Значи, трудно мога да кажа, защото не съм прозорлив. Господ има грижа обаче за всичко. И съм убеден, че тези малки деца, които идват в храма, с радост, особено тези, които се обличат като и подякончета, и които, като отидат в къщи, казват, не сме прочели молитвата, за това да станем и тогава да се храним, Господ ще ги запази и ще бъдат добрите пастири. И не само добри пастири, но ще бъдат и добри граждани. Като казах патриарх, сега да ви задам въпроса, на който няма да ми отговорите. Как църква... Не го задавайте така. Да, неудобният въпрос, но как църквата се готви за преход? Неминуемия преход, който ще трябва да направи с ново лице, след години да е жив и здрав сегашният патриарх. Слава Богу, ние имаме един прекрасен патриарх, който понесе много, който, макар и от болничното ниво, ни ръководи. Господ да му дава здраве, да дава и на нас всички здраве, разум, да виждаме това, което Той е направил, да се учим от него, да устояваме, а колкото до четах някъде, това, което Господ... питали вас, как ще коментирате, че сте номиниран за наследник на Негово Светейшество, казал сте, нито имам желание, нито намерение. Верно е. Верно е. Защото този, който има желание, който има намерение, тя не напред да знае тежестта. И като човек да прецени и дали има силата да застане пред Бога и дали има дързновението да изпроси Неговата помощ. А в Пловдив митрополит кога се изберете? По устава на Божия православна църква, в продължение на 3 месеца трябва да се избере. Тоест кога изтичаха 3 месеца, почина дядо Арсений, Бог да отпусти, на 13 октомври. Значи до... Януари месец, да. Той отвори голяма празнина в Пловдив. Беше много уважаван. Не само в Пловдив. Вие ли премествате? Аз не съм запознат. Нали съседната епархия трябва да... Не, Светия Синод реши да са възможни на Неговото Високопресвещенство, Стодаден с Великопреславски митрополит Кирил, да бъде той. Значи, Светия Синод е в правото да решава. Просто пише близко съседна, но Светия Синод, който прецени, може да реши и някой друг да бъде.
не е, нали, устава, не е догматичен канон. Не може да се сменят някои неща. Понеже изброихте тия места във вашата епархия, да се сещам да ви питам за друг дебат в обществото, за техническата търпимост. Той има и нюанса сега с македонците, дето да им се регистрирала партия. Към това се прибавя това противопоставяне на цигани, на турци. Има такива политически партии. Как гледате на това? Има ли напрежение по вашия край? Македонци на България? Значи, напрежение голямо няма. Опитват се понякога да създават хора, които са поставени да създават проблеми навсякъде. Но онзи, който аз ще се върда на Свети Климент Охридски и да се ребята, които ни учат, какво трябва да правим. Свети Климент Охридски обучат 3500 духовници и учители. Ако ние знаем историята си, добре, няма да има такива малцинства. Що се отнася до другите вероизповедания, и тогава ги е имало. Защото Господ дава свобода на всеки да избира. Но никой не е освободен от отговорността за деянията си. Никой не е освободен от отговорността за деянията си. Било православен християнин, било католик, било юдеин, било мюсюлманин, езичник, идолопоклонник или какъвто ще да е. Дядо Натанаил, митрополита на Неврокопска епархия, за Свети Климент Охридски в деня, в който България почита неговата памет.